Водата е чиста, нали? Да. Дай сега ще виж какво става. Първо трябва да се изтупа. Трябва да го изтупаш в дълбочина. След това вече почваш да переш. Попалката в момента ти тупа в до 40 см дълбочина, 52 удара на секунда прави. Де факто размества всички пластове в матрака и изкарва всички акари и прахоляк, които са в самия матрак. Това е алерген номер 1 в света. Видяхте резервуара какъв беше в началото. Сега ще видите какво се случва след като изтупаме. Трябва да се тупа няколко пъти, докато излезе почти прозрачна вода и след това започва прането. Това е патентовната част на машината. Наскоро получих един коментар в нашата страница Чистота от природата, където ми казаха, че е имало много други прахосмукачки и Рембол не е била чак толкова специфична машината. Първо искам да кажа, че де-факто Рембол не е прахосмукачка, е почистваща техника. И на практика ви с една прахосмукачка, независимо дали е с борен филтър или не може да постигнете същия ефект, който може да постигнете с Рембол. Уникалното на машината е следното, че не работи с филтри. Спирам от тук нататък с коментар, а само ще работя и накрая ще видите какво се случва в резервуара. Изключително лесно се работи с машината, но това е специфично за хора, които имат респираторни проблеми, астми, алергии към домашна прах, акари. За съжаление вече всеки втори страда от такива неща, защото всичко това се събира в нашите тапицирани мебели, особено в матраците ни, където де-факто няма как да си почистим в дълбочина, както правим в момента. И да не ви задържам много, просто искам да ви покажа какво се случва вътре в резервуара и после вече продължаваме нататък да чистим. Следващото видео ще бъде с прането. Пилешко, обичате ли да едете? Всеки си препемва пилето преди да почне да се храни с него, но де-факто същото се случва и в нашия матрак. Айде да си препеним матрака. Може ли? Погледнете го отгоре, за какви пияни става дума, каква отрова е в нашия матрак и така ли трябва да продължаваме да живеем. Тук са подпухналите очи, рано сутрин главоболие, отпадналост, кашлене, кихане, пристъпи. Това е силно концентрирани акари в момента, където ако видите балончетата отгоре, те в момента са живи, просто се развиват, пукат се и продължават нататък. В момента ние ги давим. Ето в това спим. Изкарваме 1/3 от живота си в него. Не изглежда добре, а вижте каква е концентрацията на акари в прахообразно състояние. Значи това, ако го издухам срещу човек, който страда, автоматично ще получи пристъп и трябва да го караме към спешното. Благодаря ви за вниманието. Следващия клип ще бъде как перем.